приятели, днес ще ви показвам неща, които съм си купила от Jumbo, от InHouse и от Pepco. И някои неща, които са ми подаръци просто. И не знам откъде са. Така, първото нещо ще е такова сладко огледалце с муцунка, която е бяличка, много не се вижда. С такива сини ушички. Тук още едно. Само кръгло огледало. Обличко. Да. И има една много сладка картинка на Bubble Tea и едно меченце. И може да си го направите на каквато степен искате. И е синичко. Меченце, кученце, не знам какво е. Сега следващото нещо ще е ето такива маркери, фломастри. Много са яки и те са като печати. И сега ще покажа как работят. Ето така работят всички фломастри. Много са яки, сладки, стават за училище. И да, следващото нещо ще е ето такъв тефтер, който е от сестра ми и сега ще ви я покажа. Здрасти! Трябваше да кажа здравей, но нищо. Ето той е на лъл, много е мекичък, на дъга е и той ми е за именния ми ден. Има много яка картинка. И вътре си пише много тайни, които обаче спряте да пиша. Дори ме. Следващото нещо ще е ето тази фигурка за Великден, която вече ми е на 2 месеца, 3 да не кажа. Великден мина, но не я ползвах, просто я купих, си похарча парите. Много яка, на яйце, зайче такова с черупка и цветенце. Следващото нещо ще е ножица с щит, предпазител, който предпазват малките деца да не се порежат. Тя е такава жълто-оранжева и така го се опитате да режете, не става. Трябва да го махнете и така ще реже. Също този щит, ако например с ето това кръгче, не трябва да се слага в ето това, а трябва да сложи голямото кръгче, защото трябва да мине хубаво. Вижте сега. Защото ако сложите малкото кръгче, ще стане беля и трябва да го махате 100 часа. Така, ще има и втора част на това видео. Следващото нещо ще са такива сладки, малки маркерчета. Сега, първото е оранжево, те имат такива сладки лапички и много сладка муцунка. И също така има такова Glow of Puppy. Ето такова оранжево маркерче и едно сладко кученце. Следващото е такова лилаво. Също има лапички, муцунка, такова кръгличко. Забравих да покажа на оранжевото. Показвай картинките на кученцето. Има картинка на кученце. Те са две картинки. Goat of Puppy, Load of Puppy. Има сърчица и лилав цвят. Ето е втората картинка. Така. Следващия маркер е зелен. Има такова, има муцунка, има лапички. Картинката е ето такава и такава. Да. Тя е зелен цвят, а следващия цвят ще е розов. Някой съм ги загубила, не знам. Има лапички, има муцунка с очички, да, и картинки, които са същите. И сърчица. Следващия цвят е син, който е последният няма значение. От цветовете. Ето има лапички, има муцунка и ето такова кръгло. Има картинки. Ако искате участие, абонирайте се за каналата и поставете палец нагоре. Довиждане!